Оп! Екстра. Ще не е студено. Не е студено, нали? Причи не е студено. Много хубаво време тук на цяло на Карантополис. Тъмно. Има малко стреж по палатката. Няма проблем. Оп! Йобене, бре! То фурна, бре! Това направо фарма, бре, централно, бре! Странно впечатление. Скрижа се, бре! Там скрижата на два и луд. Тя палатката е скрижата, той не разпразва. Човек предпи има даже вече. Зависило вече, кажеш. Правим с един човек. Супер, те трябва да е. Яко.